Полека, нас. Полека, лази, ама знаеш що? Лази. Все беги там, айде. Чак се дигна, бе, айде. Не знаеш, че ме е страх, ке падне тук и не закача тласък. Айде. Много се пушка право. Беги там. Беги на капанина. Чек Сана, чек да види как е отзад, как бега на кайфанината. Я да видиш колко си дигна насе. Ай, подпири, чеки. Полека. Браво. Полека. Айде. Така е. Не подпира, не, има камена. Ама има камена, аз съм гледам носка нагоре. Айде, ще скърпи сега. Да летим, бе. Айде. Айде, камена се моти.